За мен е важно художника да бъде ангажиран с обществото по някакъв начин и смятам, че всъщност това е една от функциите на изкуството. Не смятам естествено, че заради едно произведение на изкуството може да се случат някакви революционни неща, но по принцип изкуството е част от всичките неща, които се случват в обществото на различни нива, в различни области, които формират това общество или го изменят в една или в друга посока. Ролята на художника или отговорността на художника в такава една позиция е много голяма и художника би трябвало да си дава сметка за това как би могло да бъде използвано неговото изкуство, независимо от неговата воля. Също да има някаква позиция, която е извън, не точно извън изкуството, а по-скоро, освен че той създава произведение на изкуството, той стои зад него като личност. Това произведение, то функционира в обществото, в зависимост от това кой го е направил също, каква е неговата идентичност, как този човек живее, как общува със света, какво е неговото мнение за този свят, неговата обществена дейност. Тоест, за мен тия двете неща са свързани едно с друго. И за това всеки един художник, според мен, би трябвало да има съзнание за функцията на неговата работа и същевременно за това, че неговата работа би могла да бъде използвана за нечии интереси. И всъщност, може би заради това съм се насочила към работа в областта на перформанс изкуството, защото това е изкуство, което провокира веднага някаква реакция. Ти веднага можеш да видиш какво мислят хората. Те веднага реагират, дори физически реагират. Не винаги имат време да се преструват или да помислят за това как да се държат, защото се намират в мястото, в което това изкуство се случва. И в такъв смисъл моето желание да въздействам на публиката веднага и да видя нейната реакция, да се намирам в пряко общуване с нея и бързо да разбера за какво става въпрос, за да мога също да реагирам в един процес на разговор с тази публика. Това са нещата, които целя и същевременно не се плаша от някакви крайни реакции. Дори бих искала да ги предизвикам, защото примерно отвращението или пък ентусиазма или еуфорията от някакво произведение или конкретно от перформанс, когато са изказани на мястото, където това се случва, за мен те са много искрени и същевременно те провокират по-нататъчен разговор за самата работа. Те провокират и другите хора да реагират, или пък, примерно, ако е абсолютно неприемане, тогава това неприемане отново събужда някаква дискусия, която за мен е по-важна, отколкото някой да дойде, примерно, на изложбата ми и да ме поздрави, да каже честито и да ми поднесе букет цветя и с това да се приключи. Аз съм правила перформанси действително в доста страни. В Америка, в която пребивавам почти постоянно за последните 5 години, съм правила доста неща. В Берлин, в Испания, в източноевропейските страни, в някои от тях, в Естония също, в Австрия. Това са места и публики, които се отличават много една от друга, но същевременно, ако трябва да направя някакво обобщение на чуждата публика и българската, естествено рискувам да изпадна в някакви крайни обобщения, но струва ми се, че публиките извън България, също в Русия съм правила доста неща, са готови да реагират бързо и веднага и много по-ентусиазирано и да участват в перформанса или изобщо да участват в дебата около изкуството, повече отколкото в България. И мисля, че в България проблема е за това, че образователната ни система не дава възможност на хората, т.е. не ги подготвя достатъчно добре за това, за да могат да разберат какво е съвременното изкуство, да разберат смисъла, не само смисъла му, а по-скоро първо да го разберат като медия, като форма на изразяване, да преодолеят този стереотип на това, че изкуството е някаква картина на стената и с това се приключва, и да мислят за изкуството като за изразяване на някакво послание или на някакво естетическо послание посредством различни медии. Значи за мен проблема е в образованието в България. Другия проблем са естествено медиите, които недостатъчно адекватно
реагират или описват или говорят за съвременното изкуство. В общи линии липсва адекватна инфраструктура. Музейна система също липсва. Галериите, които са в България, са много малко. Тези галерии, които са в България, не са достатъчно, за да могат да развият различни разговори, различни форми, за да могат да бъдат, примерно, да има специализирана галерия, която да се занимава повече с перформанс изкуство, друга, която да се занимава с видеоарт. И да поддържат активна дискусия около тези медии и по този начин да подготвят публиката, за да може тя да бъде по-активно участваща. Аз имам опит за работа в група не само с Ултрафутуро. Аз по принцип работя много често с други хора и освен това работя и като куратор. Правила съм и кураторски проекти, които естествено са работа в екип, не само кураторски, но и работа заедно с тези художници, с които заедно трябва да направите нещо. За мен колективната работа е нещо много необходимо и много важно, защото това е начинът, по който може да се направят повече неща, отколкото ако си само ти един. И освен това, колаборацията или обсъждането на идеите е нещото, което вече филтрира някакви... достигат се до такива идеи, до които един човек по-трудно достига или му отнема повече време. Затова аз разбирам груповата работа като действително някакво обсъждане и работа заедно с други хора и ми се струва, че вече от това пък тръгват много проблеми, защото работата в група винаги, той е като семейство. Трябва да си готов на компромиси, трябва да си готов понякога да отстъпиш на някой, за да може да се реализира неговата идея. Всякакви такива неща. Това е труден процес и първо, трудно се стига до някаква действително добре работеща група и после трудно се задържа тая група за по-дълго време. Обаче, ако трябва да сравнявам Русия и България, в Русия имам непрекъснато огромно количество групи, които непрекъснато се появяват, изчезват или продължават да съществуват много дълго време със сменящ се състав. В България тази групова практика съществува, но е по-малка. Мисля, че също защото самото общество по някакъв начин е настроено към това да величае някакви конкретни личности. Повече се обръща като... Или има някаква идея за това, че художника е един голям гений, който той прави всичко. И това е стереотипа за художник. И по-трудно се възприемат едни такива групови практики, които имат хоризонтална структура, не вертикална структура и предлагат някакъв друг начин на общуване с изкуството и създаване на изкуството. Това са мои наблюдения. Не смятам, че България е чак толкова уникална и все пак тук имаме история на групи. Имаме още от 80-те години, пък и преди това хора, които са работили в групи. Така че не смятам, че е съвсем трагично положението. Нещата, които ме фрустрират или ме впечатляват в ежедневието ми, са тези неща, на които аз се опитвам да реагирам чрез изкуството. И не само чрез изкуство, аз също пиша. Или пък организирам някакви лекции и така нататък. Тоест, опитвам се да правя някакви неща, които мога и по този начин да реагирам на нещата, които ме дразнят или ме впечатляват. Естествено, темите са много разнообразни, защото аз също смятам, че изкуството не е нещо, което стои на някакъв пиедестал. Мисля, че с това даже започнахме. Не е нещо, което е изолирано от живота. То е част от живота и би трябвало да бъде част от живота. Проблемите на изкуството не са само естетически. Те са и други проблеми. И съответно, за мен няма теми, с които аз не бих се занимавала, но най-често се занимавам с теми, които са свързани с идентичността, с пола, с проблемите на хора, които се намират в някаква маргинална позиция. Също ме интересуват икономическите проблеми, т.е. примерно защо се случват нещата в света и как тия неща от какво произлизат и съответно тогава аз мога да засегна теми, които са свързани с политиката или с икономиката. Всъщност за мен е важно по някакъв начин хората да започнат да се мислят или да се чувстват като политически значими личности. Става въпрос за обикновения човек, не за човека, който е влязал в професионалната политика. Тоест за мен са важни хоризонталните структури, гражданските лобита,
които защитават една или друга кауза, които са базирани, се осъществяват на базата на някаква солидарност между личности или групи от личности. И ако такива общества започнат да стават все повече и по-активни в България, ми се струва, че тогава вече самите политически лобита или професионалната политика повече ще се интересува от гласоподавателя. Защото този гласоподавател вече може да изиграе, да влияе по някакъв начин на тази политика с някакви граждански действия. И понеже тази гражданска активност съществува в много малки мащаби в момента в България, и защото може би хората са разочаровани и смятат, че те нямат въобще никакво влияние върху политиката, затова гласуването или изобщо нещата, които се случват в политиката, те са някакви машинации, които са между една и друга партия и някакви комбинации от хора, които за някого гласуват или представляват някакво лоби. Там не се говори за идеи. Аз не виждам да се говори за идеи. Много малко се говори за това, примерно, каква трябва да бъде дългосрочната културна политика в България. Или пък икономическа политика, или някаква там друга. Всяко едно правителство идва с някаква нова панацея за това как ще се оправим, примерно, след 100 дни или 800 дни или след 2-3 години. Ще се оправиме само малко, примерно, направиме полицейска държава. Ще следиме там, ще засилваме полицията и с това нещо, ако се провали, провали се, сега ще правиме нещо друго. Това не е дългосрочна политика. Тя засяга само някакви много малки елементи от всичките неща, за които би трябвало да се мисли. Също, да речем, да се мисли само за икономика, без да се мисли за образование или за здравеопазване, да се мисли за някакъв икономически приръст, без да се мисли за това, че за обществото са ценни не само вътрешния брутен продукт, но и това какво образование ще получат децата ни или пък ние как ще се реализираме като личности или като професионалисти, без да се мисли за тези неща балансирано и в някаква цялост. Според мен не би могло да бъде създадена каквато и да била политика. И в такъв смисъл ми се струва, че гражданското общество, т.е. самите граждани, би трябвало някакси да влияят, да говорят за това нещо, да са активни и по този начин вече да се създаде някаква зависимост на тези политици, които си правят техните машинации. Всеки един от нашите министри на културата в общи линии подпомагаше лобито, което той представлява. Да речем, Стефан Данаилов направи много неща за киното и за театъра, което е супер, много добре. Вежди Рашидов сега открива разни музеи. Естествено, дебатите около тия музеи, колко са добри тези музеи, каква е тяхната колекция, те съществуват, но министъра прави неща в областта на изкуството, изобразителното изкуство. Същевременно не се интересува чак толкова от кино. Тоест, нещата, които Стефан Данаилов направи, изведнъж се прекъснаха и сега ще правим неща, които са свързани само с изобразителното изкуство. Трябва да има някаква солидарност между гилдиите, за да може да се говори за някаква цялостна и дългосрочна културна политика. Не може единия да прави, примерно, нещо за музикантите, другия да прави нещо за художниците и следващия да каже, сега музеите ще станат концертни зали или, примерно, ще снимаме кино там и ще затворим музеите, пък следващия министър ще ги отвори пак. Тоест, става въпрос за това, че трябва да се мисли дългосрочно и балансирано и в солидарност с другите. Всъщност, може би откакто завърших академията, аз пътувам много активно и за мен винаги представлява проблем превода на нещата, които правя и това, кои произведения общуват по-добре с интернационална публика или с всякаква публика и кои работят най-добре с някаква локална публика. Това е един проблем, над който аз работя непрекъснато и смятам, че това е също проблем на всеки един художник, който се опитва или който показва извън България. И смятам, че има теми, които могат да се нарекат универсални и които всъщност са свързани с това, че ние живеем в един все по-глобализиращ се свят, в който икономиката, примерно, като се срине на едно място и другите места почват да пищят. Проблема е по-скоро за езика, който ще бъде намерен. Не толкова езика в буквалния смисъл, дали ще бъде английски или български или руски или не знам какъв си, изобразителния език и референциите, които съществуват. Да речем, има в българското изкуство, пък и изобщо и в
във всяко едно изкуство има много вътрешни референции, които са към някакви автори, които са известни в областта на това, на местното изкуство. И тези вътрешни референции към културната ситуация или историята на изкуството в самата държава, те са нещата, които не се разбират. Обаче, когато говорим, да речеме, за човека, за идентичността му, за начина, по който той общува с света, мене също ме интересува много проблема на технологиите и това как ние общуваме с технологиите, как те стават част от нашия живот, по какъв начин формират начина, по който ние гледаме и живеем. Това са доста универсални проблеми, защото в общи линии всички използваме компютри, всички използваме мобилни телефони. И тези всичките неща, те са променили генерално живота на съвременната цивилизация. Също аз работя на докторат в Политехнически институт, в хуманитарния му факултет. Това е Rensselaer Polytechnic Institute. И целият хуманитарен факултет е по някакъв начин, по един или друг начин свързан с технологиите. Ние изследваме, да речем, социолози или философи или антрополози изследват културата на компютърните игри, на това кой играе, защо играе, какви игри се играят, какви игри са необходими или не са необходими. Всичките тези неща са страшно интересни. Те, за съжаление, да речем в България ми е малко трудно да говоря за тия неща, защото много малко, особено в областта, дори хората, които се занимават с изкуство в България, те не се интересуват от това. Те се интересуват от някакви много често такива тясно специализирани художествени проблеми. И когато става въпрос за технологии, аз по-добре да си говоря с някой инженер. А пък когато на инженера му кажа нещо за технология, обаче и за изкуство, и за това, че аз всъщност не се занимавам само с технологии, но правя изкуство, той също се изпада в някакъв стрес. Тоест, двете неща много трудно мога да ги говоря едновременно тук в България, докато в Америка някакси е по-лесно това нещо да го направя. И в такъв смисъл, въпреки че това е една тема, която може да се нарече глобална или универсална, някакси там ми е по-лесно, отколкото тук. И това е отново, смятам, че е свързано с недостатъчно развит дебат около значението на технологиите в обществото, във всяко едно ниво, от философска гледна точка, социологическа и така нататък. Някои от моите видеа, особено най-ранните, се оказаха доста универсални, но те са и също много отворени за интерпретация и са доста формални, отколкото носещи някакво конкретно послание, което аз се опитвам да направя с последните си работи. Въпреки че те са също ангажирани, те по някакъв начин изразяват моята идентичност и това откъде аз идвам, така че не може да се каже, че са просто абстрактни неща. Да речем, една от най-популярните ми работи е празнуване на следващия миг. Това е едно кратко видео от 2 минути, което аз направих 1999 година. Това са лицата на две момичета, които крещят или се смеят, или крещят от ужас или от радост. И това е всъщност цялото видео. И то е направено на основата на 30-секунден видеоматериал, който е разтеглен до 3 минути почти. Като монтажа върви напред и назад с няколко фрейма, се движи и се получава нещо като скреч. И всъщност тези техни писъци, крясъци и изражения на лицата са малко в стил на някакъв виджей, който прави и музика, и картинки от цялото това нещо. За мен тогава беше задачата, аз участвах в един проект, който се казваше Crossing Over Time. И това беше проект, който се занимаваше с проблема на времето. И за мен беше интересно какви неща могат да се видят в един много кратък видеоматериал, ако започнеш да го чувъркаш вътре, да го разглеждаш фрейм по фрейм. И също време как може да се работи с звука. И това беше едното. Другото нещо, което беше като задача, което поставих пред моите актриси, беше, че има в живота неща, които се случват много бързо и те преобръщат живота нагоре с краката. А понякога можеш да прекараш огромно време някъде и да киснеш в някакви кафенета, нищо да не се случва, години нищо да не се случва. И за мен това мигновенно изменение на неща беше много интересно. Затова им казах, че ето сега представете си, не знам защо мене, всъщност от детството ми, взривяването на совалката Challenger предизвика много силно впечатление. И за мен беше много... Аз тогава си мисля, понеже гледах видеозаписа на това как нещо излита
И изведнъж се взривява във въздуха и пада. И тогава си спомням, че всъщност мислех за това как хората гледат нещо, радват се страшно много и изведнъж изпадат в някакъв ужас или в някакъв шок. И всъщност това беше задачата, която поставих пред моите актриси. Те сменят много радикално лицата си и израженията си, виковете си. И това е някаква работа, която беше интерпретирана по хиляди различни начини по света и се оказа доста популярна. Може би тези всичките мои мисли, които аз ги имах, не са там. Нали, ако аз не ги кажа, хората няма да знаят откъде съм тръгнала, за да стигна да го направя това видео, но по някакъв начин те реагират на самото изображение. Друга работа, която е по-нова, това е витрувианско тяло и мисля, че тя стана доста така разбираема и доста универсално възприета, защото тя също има референция към един много известен образ, Витрувианския човек на Леонардо да Винчи, който е възприет който се използва непрекъснато по разни лога на разни фирми, които се занимават, да речем, с фармацевтика или с медицина. Тоест, ако става въпрос за човешко тяло или за човека, той се репрезентира точно по този начин. Това е един мъж, който показва перфектното си тяло и това е изображението на човека. Оттам вече се изключват всички други тела, които могат да бъдат инвалиди с къси крака, жени, различни раси и така нататък. И всъщност с тази работа, в която аз пришивам тялото си с хирургически конци към конструкцията от кръг и квадрат, която е геометричната конструкция на този витрувиански човек, аз искам да покажа, че е мъчително за всички тела да могат да се асоциират с това едно единствено тяло, за което ние мислиме като човешкото тяло. И в такъв смисъл аз го критикувам като стереотип, като нещо, което стои в подсъзнанието. И се оказа, че това е в общи линии универсална работа, хората я разбират навсякъде. Според мен всеки един художник има свои вдъхновения и неща, които са му по-интересни от други и неща, от които той се вдъхновява. За мен лично, аз предпочитам за себе си да говоря или може би за хората, с които съм работила и които са ми най-близки. Нещата, които се случват в съвремието, в съвременния живот, тия неща, които аз виждам на улицата, тия неща, които аз виждам по телевизията или са част от технологичния фон, в който ние сме потопени. Тези неща са това, което ме инспирира, това нещо, което ме вдъхновява и това, на което бих искала да реагирам. За мен, да речем, е по-вдъхновяващо да се разхождам по улиците на Ню Йорк или на София и да гледам хората и да си говоря с тях или да наблюдавам те как взаимодействат с окръжаващата среда, отколкото да отида на някаква изложба. Обикновено като ходя на изложби, там гледам как са направени нещата и как са закачени. Естествено, не е само това, но понякога е само това. Трябва да си призная, понякога има неща, които просто ужасно ме отекчават и са ми много безинтересни. В такъв смисъл смятам, че художниците, които се изолират само в света на изкуството и рефлектират вътре в него, на неща, които само в него се случват, или се занимават с някаква вътрехудожествена такава проблематика, която се случва само в художествените среди, това е една елитистка позиция, която също е много скучна и много недостъпна и дори, може би, съпротивяваща се на участието на широката публика или на това широката публика да я разбере. Тоест, ако се занимаваме с нещо много такова особено, което трябва, примерно, да си изчел цялата история на изкуството или всичките нови списания и тенденции в изобразителното изкуство, за да ги разбереш, това е нещо, което веднага, моментално те поставя в някаква елитистка позиция, която те затваря към обществото и към хората, които нямат това образ, и те не са и длъжни. И за мен това е едно надменно поведение и аз лично не бих искала да бъда част от тези хора. Затова, нали, ако има, и естествено съществува момент, в който хората пристигат и казват, тая пък сега с какво се занимава, какви са тия работи, това изкуство ли е и така нататък, има елемент
че те действително не са подготвени, както казах, но от друга страна за мен пък е важно да говоря с тези хора, по някакъв начин да започнем някакъв разговор около темите, с които аз се занимавам, не толкова формата или не дали това е изкуство или не, защо примерно не използвам бои, макар че аз рисувам и живопис, но да речем, защо да работя с тялото си, понякога не рисувам само живопис. И това са неща, които са малко, има борба с стереотипите, но е важно да се общува на някакви съвременни теми с всеки един човек. За мен това е важното.